Jesus, estarei aqui, mano. Era o que eu ia bater. Днеска добре, вишна тече. Той ни е поръчал здравейче. Айде, отбери! Ай, канари! Айде, Ей, честно. Как е нас? Няма тъчва горе. Не знам, не знам, брем. Возьми. Чакай, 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 ч
Marto! Браво!
Пламен е да не вика тебе, бе. Мен ли викаш? Кой номер носи? Илия има в багажника едни. Еми да ги мери, не знам иначе. Ми и две месечи. Или и две и половина може да са. Абе да... Който не отива, трябва да хване Калоян. Идва и нас. Който не отива... Абе, защото се тръгна от това борта. Абе, какво ще идва? Калоян! Браво, Крищо! Ай! Драйво. Драйво, Иво, Иво! Ну, ладно, сейчас скоро,
Айде! Ама не след като ти викна! Погнимай! Давай!
Те играят един дефензивен. Ицо, Кани Калоян. Нас се пребери. Играем! Играем, давай! Ицо, Кани Калоян, казахме! Ти бе хан! Пак бе хан! Ай, няма да се смело! Аре, готови! Това е! Андре! До краицо! Украйце! Памайце! Добре, прибери, Дана, прибери, явно ни правим преса. Пас бе, Симо. Да.
Елил човика от ръката в чип главата било. За това че свири. Това е така за стара. Естествено в главата. Се разширява. Арджета, арджета! Дайте да ви го тройките, който ми правили. Намерете си място. Кало, не бързай, кало! Браво, Томи! One day.
България няма един човек. Това Рандерс най-ново ми харесва от това. Един на един. Това си имал страшен сезон в Лайпциг. Аз мисля, че нашия Филип Кастрихова ще се играл. Arbe. Au. Няма тука фауми! Люче свири! Още... Иди си, бо! Иди си, бо, край!
Stimmt das? Bitte um Hilfe vor. Nur weil ich das von jemandem mehr. Sei, Marco, sei! Geh, Marco! Geh, Marco! Bravo. I have light. Ai! Thank you.
Добре, добре, що може с карта перфектно, благодаря ви много. И чуване. Чукни, бе! Браво, Влади! Пас! Отзад.
не си хаса за капачка. Мерка, може! Иво, тука! Иво! Дай му лето слага на... Аз трябва да е там. Томи, внимай!
Ай, Влади! Ай! А, Тончев. Браво. Ай. Ой.
Още. Там он нарубанил, тут пирнули пищу. Чакай сега, 7-9. 9 се пада в неделя. Не, не, не. Неделя вече. 5-8 е четвъртък неделя. Ако е 9, я жал да гледам. Това се пада 7-9, това се пада в съвъртък неделя. Що не са призвати на тези мачове и присъдим? Паскис! Ма той не те чува, викай по-силно. Два на един за нас.
Тишо, бе! Tommy. Tommy. Ну,
Леко, бе! Идва! Ари! О, Ангелов! Той има железа. Браво, бе, Влади. Аз, Максо! Едно, 11 и 10-та, 12-та. Час и 11 и 12 минути, айди, като не ме разбирате. Дванайста минута от второто някъде. Браво. От... Ей! Еса! А, къде бе, Викторе? Леко бе, той сам се приби.
Браво! Малко е браво, бе! Лекове. Томи, без ръце. Никата! Айде де! Тишо! Ангел!
Ей! Топка! Bem.
Кала, внимай! Да, браво на всички.